9 нещо. Той добре си поспива. Доста спи. Златка! Играй сега. Дарина, не искаш ли да играеш? Ти искаш да играеш? Не, че имаш. Не, измяш се. Айде вода пи. Айде пи. Пи вода. Дигай нагоре. Дигай нагоре. И така прави. Няма там водата. Вариант, че нараска. Как си носи? Те бе, не моли. От масата. Гари, коти са на устата. Рани, цяло, ама и мене яко стиля рани. Как играй течки? Я да видим как играй течки. Как играш, да? Чакай да видим Милена. Да? Дука. Айде играй. Айде играй. А така? Течи, окей. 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 То не ви когато искате. Също кажете. Окей. Апа. Кой е кълчичките му? Кой е баба? Имаш ли? Колко дълго може да сме? Много. Браво. Така. Окей. На колко стана, ма? 11.